очаквам какво говоря. Спрях да казвам, например, не мога да издържам, или този човек е като трън в окото, или нямам надежда. Ако наистина приемете факта, че с всяка своя мисъл и дума буквално чертаете бъдещето си, започвате да създавате. Създавате собствения си живот. Едно от предимствата на използването на убежденията през годините е, че те ми дават шанса да живея в благополучие. Уверена, че всичко, което ми е необходимо, ще дойде в правилния момент. Да живея със съзнанието, че всичко, което има значение, е любовта. С годините открих, че животът ме интересува много повече като енергийна сила, като съществуване в енергията на тези убеждения, отколкото като прости думи. Като начало започвате с създаването на убеждения, а именно създаване на позитивни твърдения за живота, които да повтаряте целенасочено. Можете да ги повтаряте сутрин, на обед и вечер. Като започнете, ще видите, че нещата се променят, дори и съвсем малко. Наричам това хващане на зелената вълна и местата за паркиране. Убежденията ви отвеждат в пространство, където сте готови да откриете лечителя, учителя и философията, от което се нуждаете и които са най-добри за вас. Стига само да запишете убеждението на лист или на стената, или на огледалото, или просто да го изкажете. Тялото ми вече възстановява здравословното си състояние. Силен, жизнен и във форма. Настроението ми е в норма. С усмивка ходя и играя. Любовта умее да познае. Доходите ми се увеличават. Аз съм неизчерпаем, безсмъртен, всемирен. Аз съм неизчерпаем, безсмъртен, всемирен. Работя това, което обичам. Работя с хора и за хора, които наистина харесвам. И получавам добри пари за това. Не е важно какво точно работиш. С това мото в живота ти може да влезе много добро. Аз съм влюбена в живота. Обичам себе си. И съм добре. И така, казвам това по 300-400 пъти на ден, за да преодолея страха, че имам рак. Според мен, важното е не само да го казвам, а и да го вярвам. Убежденията са само началото, набелязване на целта. Онова, което наистина дава сила на убежденията, е емоцията, която даваме. Интересно, че се започва с добре, тръгвам от тук. Първата задача е да разбера какво е убеждението. Втората, как да създам емоционална сила за това убеждение. Голяма част от това става, като действате в подкрепа на убеждението. Така се настройвате. А когато се настроите, прибавяте и емоционална сила на действията си и убежденията започват да действат. Трябва да се закотви. Не само в съзнанието, а и в духа. И трябва да му вярваме. Първия път изглежда фалшиво и глупаво, но след време започваш да осъзнаваш. Ами да, разбира се. Да, точно така. Да! Съветвам хората да казват убежденията пред огледалото, защото има нещо могъщо в това да се гледаш в очите, да се приемаш или да забележиш, че отхвърляш сам себе си, когато казваш нещо хубаво за личността си. За първи път прочетох Луис на път за работа и свикнах да си повтарям, че обичам и приемам себе си по 20 000 пъти на ден или винаги, когато ми мине негативна мисъл. Просто им сменям местата. Толкова дълго време повтарях обичам се, обичам се. И се питах, защо не мога да запомня една толкова лесна думичка. Все едно посаждате семе. В момента може и да не е истинско, но е нещо, което искате да бъде реално. И така посаждате зрънцето и чакате да поникне. Не става за 2 дни. Не се чудете, ако нищо не се промени. Изчакайте го да порасне, защото си има закони и процеси. Семето ще поникне, ако е посято в хубава почва и има точното количество влажност. Много хора откриват, че този начин на изказване е изключително точен в много отношения. Някои хора казват, че искат перфектна връзка или благополучие в живота си по такъв начин. Сякаш го поръчват и очакват да го получат много скоро.
Виждам ги след една година и още нищо не се е случило след няколко години също. Тази сфера е буквална. Божествената матрица е буквална. Така че, когато кажете, че искате нещо да се случи, сферата на знанието казва: добре, ще те оставя постоянно да искаш, защото няма завършек. Предложението е отворено. Нещо като компютър. Пред вас стои страхотен компютър, но ако не знаете какво да правите с него, то е купчина пластмаса. Но ако се научите, правите чудеса. В началото на 90-те години напуснах фирмата и се озовах в високите пустини в Ню-Мексико, където живея в момента. В една прекрасна част на света. По онова време наистина е една от най-големите суши в историята на югозападната американска пустиня. Един местен жител ме покани да ида с него на едно място. Нарече го Чудно, където е тънката кожица между двата свята, за да се помолим за дъжд. Нямаше нужда да ме пита втори път. Съгласих се, срещнахме се на оговореното място и се изкачихме високо до най-красивото пустинно плато. Намерихме се пред кръг от камъни, който явно беше направен доста отдавна. Приятелят ми дори не знаеше кой ги е подредил там. Не бях подготвен за това, което щях да видя. Дейвид свали обувките си, стъпи бос в кръга и затвори очи. Първо поздрави всички свои предци. Буквално каза следното: всички мои предци са с мен сега, с мен са. След около 20 секунди се обърна към мен и рече: гладен съм, искаш ли да хапнем? Аз отвърнах: добре, но мислех, че ще се молиш за дъжд. Той ме погледна и отвърна: не. Ако се молим да завали дъжд, той никога няма да се появи, защото молитвата нещо да се появи е просто обявление на онова, което не съществува в момента и може просто да активира състоянието, което искаме да променим. Попитах какво прави онези 20 секунди, а той отвърна: когато си затворя очите, си представям усещането да стоя бос в кълта в нашето село Пуебло. А кълта се е появила, защото е валяло много дъжд. Усетих миризмата на дъжд, падащ по калените стени на къщите в селото. Представих си усещането да тичам през поляните с избоялата от обилните дъждове царевица. Отдадох благодарност и признание за дъжда, който вече е валял. Дори първоначално да не вярвате, когато изричате убеждение, като го кажете, вие помагате то да се изпълни. Разбира се, мнозина не са получили исканото, защото използват само думите и смятат, че те ще свършат работа. Но Вселената не откликва на думите. Тя приема вашите вибрации, а емоциите ви са индикация за вида на вибрациите ви. Убежденията са по-ефикасни, ако ги използваме по време на сън, защото тогава егото спи, а логическото мислене си почива. Идеална възможност да програмирате бъдещето си. Програмирате съзнанието си с позитивни убеждения. Сънищата ни съществуват, за да разрешават конфликтите между съзнанието и подсъзнанието, както и да регулират настроенията ни. Какво обаче ще стане, ако заспивайки вярваш, че всичко е наред, че си в безопасност? Всичко ще се появи в правилния момент, когато трябва. Много ще се зарадвам, ако всички вие решите, че десетилетието, в което сме в момента, е най-доброто от целия ви живот до тук. Щом аз мога, и вие можете. В училище бях провал. Никога не бях учила, но внезапно бях запленена от идеята, че промяната в мисленето ми ще промени живота ми. Започнах да уча. И не можах да спра.
Непрекъснато имах лекции, прочетох много книги, какво ли не, и започнах да разбирам как работи това. В срок от 3 години натрупах необходимите качества, за да стана онова, което в църквата наричат лицензиран практикуващ, което ми даде възможност да работя пряко с други хора. Мисля, че промените започнаха да настъпват по това време, защото започнах да уча другите хора на същото. Как да променят мисленето си, така, че да променят и живота си. Хората постигаха добри резултати, като работеха с мен. Започнах да водя часове и те се оказаха сполучливи. Последваха съботно-неделни семинари за 350 души. Едно от нещата, на които обръщах внимание, беше какво и как казват хората и какво не е наред с телата им. Така започнах да правя връзка между тези неща. Упражнявах се да слушам точно изказванията им. Направих си личен списък, който беше по азбучен ред, и можех бързо да погледна какво съм си записала за определен проблем. Показах списъка на една своя приятелка, а тя рече: „Луиз, това е прекрасна идея. Защо не направиш малка книжка от него?“ Отвърнах: „Нима? Книга?“ Ето как се появи първата ми книга през 1976 година. „Излекувай тялото си“ включваше психическите профили при определени физически болести и способите да ги променим. Не мисля, че едрите риби биха публикували книгата, а дори и да го бяха направили, щяха да я променят, защото идеите ми бяха доста радикални. Мисленето ти може да промени живота ти. И аз исках да го кажа по свой начин. Не исках да се променя и една дума, защото знаех какво правя. Затова отпечатах книгата сама. Отидох при църковния печатар, защото не знаех къде другаде да отида. Създадох памфлет от 12 страници. Показах го на учителя си, а той каза: „Луиз, колко сладко! Направила си нещо прекрасно. Колко бройки отпечата? 200? Отвърнах: „Не, 5000. А той: „Луда ли си? Никога няма да ги продадеш.“ Но 2 години по-късно бях продала всичките 5000. Изпратих безплатно бройки и формуляри за поръчка на всяка метафизична църква, за която се сещах. Много от тях взеха книгата и така се започна. Прочетох нейната книжка и си казах, това няма да проработи при мен. Но се прибрах и реших да опитам. По това време ме лекуваха от фибромиалгия и хронична умора. Работех за себе си. Енергията ми беше толкова малко, че едва успявах да работя по 20 часа на седмица. Напълно бях игнорирала отговорностите и децата си. Започнах с нейните убеждения. Тялото ми възстанови здравословното си състояние, а промяната отне само седмица. Постоянно си казвах убежденията, работех и пред огледалото, заставах пред него и, въпреки че не чувствах думите и те ми засядаха в гърлото, поглеждах се и казвах: „Обичам те много, Джаки. Ти си прекрасна сама по себе си.“ Добре, върви добре. Имам силата. Нищо не може да ме спре. Чувствам се силна, дишам, а въздухът е много приятен. Осъзнавам, че съм част от Вселената и тя ми дава онова, за което я моля. Спънах се. Всичко е наред. Това е позитивно спъване. Предизвикателства по пътя. В моментите на тъга, всъщност, винаги има нещо комично. Хуморът ни извисява към Бог. Олекотява всяка ситуация. Но, за да стигнете до там, обикновено има един период на болка, изпълнена с радост. Радостна болка, когато е много вероятно да се пречупите и да потънете в ридания. Когато някой има проблеми, си го представям като герой от страшен филм, в който плаче. Сълзите му са истински. Страхът му е истински. Но причината за страха не е истинска. Тя е от филма. Аз бих предложила да се преработи ситуацията или да се намери добрата страна на привидния проблем. Вярно,
В живота има предизвикателства, през които всички преминаваме, но в това няма нищо срамно. От личен опит знам, че така наречените негативни неща всъщност се случват за добро. Трябва да се концентрираме върху позитивната развръзка, да не се отказваме и така ще посрещаме по-леко трудностите. За да превъзпитаме себе си, трябва да заместим страха с любопитство. Разбирате ли? Заместете думата страх с думата любопитство. Много от нас работят за добро име или изявяват креативността си и са уязвими. Нещата, които възнамеряваме да правим, или онези, които утвърждаваме в живота си, са важни за душата и са много уязвими. Често се обръщаме за съвет към някого, а той просто ни смазва, като ни убеждава, че няма да се получи или че нашето твърдение или намерение е налудничево. На това му се казва да търсиш подвола теле. А на теб ти се иска да намериш хората, които наистина ще те подкрепят и ще ти кажат: ето ме тук до теб. Ясната представа е основна стъпка за лекуването или промяната. Когато се изправиш пред предизвикателство по пътя, е изкушаващо да се върнеш назад и да прехвърлиш отговорността на някой друг. Правилната позиция в такъв случай е да мислиш за всяко външно предизвикателство като за отражение на вътрешната ти съпротива срещу промяната. Съпротива срещу промяната. Сигурна съм, че всички мои познати ме мислят за луда. И се прави. Предположение. Никога няма да се справя с това. Вероятно ще припадна от изтощение, както обикновено. И без това нищо не става. До 15 и 16 век всички кораби са се правили от дърво. Не защото желязото и стоманата са били недостъпни, а защото се е вярвало, че само дървото плава. Затова изработвали корабите от материала, който се държи над водата. След време някой се сетил, че от значение не материалът, а количеството вода, което се изтласква. То определя дали един съд ще плава или не. Мисля за това непрекъснато, защото то е в основата на нашите желания, на творенията ни, на онова, което искаме за себе си. Законът за плаваемостта не е открит с наблюдение на потъването на различни предмети. Убеждение. Не съм от онези хора, които сами си помагат. Не вярвам в кристали, в бялата светлина и божествената женственост, в ангели и източници на енергия. Що за глупости? Да бъдем реалисти. Всички тези неща са просто блян. Предпочитаме да живеем, опирайки се на разбирането си за себе си, за света, за възможностите и пределите, които определят това разбиране. Повечето неща достигат до нас чрез други хора. История, наука, религия, култура, семейство. Ами ако те грешат? Те. Всички около мен ми казват какво да правя. Ако не беше майка ми, щях да имам поне някакъв шанс. Къде беше Луис Хей, когато бях малка? Нямаше кой да ме научи да бъда себе си. А баща ми не е Уейн Дайър, това е сигурно. Зад всичките ви оплаквания всъщност стои подсъзнателното намерение да ги осъществите. Себевъзприятието. Твърде съм стара да се променям. Това е. Прекалено стара и мързелива. С висока талия. Да бях опитала да съм позитивна преди години. Всичко започва от равносметката, че не обичате себе си. Повечето хора са така. Повечето хора мислят, че не са достатъчно добри, че не правят и няма да направят нищо правилно, че няма да смогнат и никой не ги обича. Когато започваме от подобна позиция, е трудно да създадем нещо добро за самите себе си. Отказ. Нещата не бяха толкова зле преди. Нищо ми няма. Добре съм такава, каквато съм. Всичко беше наред, а сега съм тук. Трябваше да си остане както преди. Всичко се обърка. Поне знам какво да очаквам. Може да не е най-доброто, но поне знам как да се справя. Бъдещето може да е по-зле, затова по-добре да не опитвам да се променям. Ами ако се проваля, ако не успея? Отлагането. Трябва да се върна, нямам време за това. Имам толкова работа за вършене. Ще дойда по-късно, ще пробвам друг път. Имам работа, имам толкова важни неща за вършене. Трябва да тръгвам. Често не разбираме какво да очакваме, когато действаме, при положение, че убеждение плюс случка е равно на чудо. Често не знаем какво да правим,
как да постъпим, но го изразяваме различно. Например, може би ме е страх, затова съм объркана. Ами ако загубя приятелите и семейството си? Страх. Хората ще ме помислят за луда. Ще разберат, че съм се забъркала в някакви психологии и ще ми се смеят. Искам да се прибера вкъщи. Това не е хубаво. Не е хубаво. Къде съм? Настроени сме да усещаме чувствата, които не искаме, и точно от това ни е страх. Събуждаме се, гледаме новините в 6 часа и след това през целия ден си повтаряме: дано не видя онова, дано не е зад ъгъла. Как да се научим да чувстваме нещата, които искаме да ни се случват, а не онези, които не харесваме? Запомнете, всеки път, когато нещо ви притеснява, спрете и си кажете, че е време да си помислите за нещо хубаво. Чувството на спокойствие работи най-добре за премахване на съпротивата. Веднъж един клиент от съседен щат ми се обади, беше много депресиран и мислеше за самоубийство. Попитах го дали през изминалия ден е забелязал нещо, с което да направи добро на някого. Той мисли дълго и накрая рече: в апартамента под мен живее една възрастна жена. Когато се прибирах, видях, че площадката пред вратата й е мръсна и трябва да се почисти. Казах му: добре, няма нужда да извъниш, просто вземи метлата и почисти. Аз ще чакам на телефона. Той отиде, забави се 10-15 минути, накрая се върна и звучаше като друг човек. Той успя. Даде от себе си достатъчно, за да помогне на някого. И така се освободи позитивна енергия. Когато взе телефона отново, бе напълно различен. Такива случаи ме карат да мисля, че е възможно да живеем и да помагаме. Така ние също ще получим помощ. Какво не е наред с мен? В какво греша? Работя за вътрешното си аз. Къде е наградата? Продължавам да мисля положително. Продължавам да съм конкретна. Но